Моя гостенка е Джема Грозданова, международен секретар на Републиканци за България. Тъй като отдавна не сме се виждали с вас в студиото, защо? Изненада ли ви това, което е казал днес Борисов по отношение на Кирил Ананиев? Един все пак достолепен човек. Този начин на отношение сега ли се появи или беше още във времето, когато вие бяхте в ГЕРБ? Не ме изненадва нищо. Знаеме, че сутрин мнението е едно, след обед е друго. Но това е за мен е политически маниер и талант дори, да можеш да го правиш и всъщност да успяваш да стоиш в политическата среда в България. Не мога по никакъв начин да оправдая такива думи към когото и да било. Имало е такива думи, но лично към мен, слава Богу, не. Кой беше вашия имунитет? Защо напуснахте? Просто искам да изчистим тези теми, защото ако един човек чуе това, което казва днес Борисов по отношение на господин Ананиев, си вдига чуковете, както се казва, и си тръгва, но явно не става така. Моя имунитет беше, че имах винаги прямо отношение и говорех това, което мисля, и не само с хората от партия ГЕРБ, но и с всички мои събеседници в сферата, в която работех, във външната политика. Може би е добре да кажа на зрителите нещо, което бях забравил. Вие през цялото време сте продължавал да си имате вашата професия, която е зъболекар. Така е, да. Това също е... Това е за страховка, да. Това е така, защото човек има сигурност зад гърба си, че с двете си ръце може да свърши нещо полезно. Това, което и сте направил. А защо, да го наречем елита на ГЕРБ, не се разграничава? И така ще влезем в темата за евроатлантизма и корупцията. Невъзможно е да има ГЕРБ без Борисов, така ли? Всичко е възможно и може би във времето скоро, в следващите месеци, ще се покаже, че е възможно без Борисов, защото явно няма как да участва тази партия в някакъв формат, който да има негово присъствие. Така че възможно е да го няма Борисов. Но не знам по какъв начин ще се развият процесите в партията, защото тя много се промени и много хора, които в момента водят редиците, така да се каже, и играят ролята на ментори, те не са от ГЕРБ. В смисъл, че те дойдоха в последните години и нямат историята, която е необходима, за да могат да имат тежеста да бъдат ръководители. Вътре в нея. Кога ГЕРБ и в партията, в ръководството по-скоро, стана ясно, че има корупция и че ГЕРБ, нараствайки така във властта с своето присъствие във времето, нараства и корупцията? При вас кога достигнаха тези сигнали? Сигнали би могло да има, но те не са били никога ясно доказани. Така че към мен лично не са идвали директно такива послания. То се е виждало в някакви сфери, но аз не съм била толкова близо до ръководството, за да мога да го знам. Аз, както казах в началото, вие бяхте председателка на Международната комисия на Народното събрание, а след това и заместник председател. Комисията по външната политика. По външните работи, да. По външните работи, външната политика. Та, какво мислите сега? Това пакетиране на корупцията с етикет евроатлантизъм, за да бъде преглътнато в Народното събрание, какво няма говори? Как да се излезе от ситуацията с вече клишето евроатлантизъм. Трябва да се понесе отговорност, трябва да се понесе лична отговорност и не да се слагат под общ знаменател всички. Аз затова и говоря за ГЕРБ не като нещо, което всички са вътре в корупция или в нещо такова. Просто за да се изчисти и за да започне наистина партията да може да влезе в комуникация и то чисто работна комуникация с другите партии, трябва най-трудното всъщност е да се каже истината, какво е било и защо се е стигнало до тук. Но те нямат избор, според мен. И трябва да го направят. Защо? Защо какво? Защо нямат избор другите в ГЕРБ няма избор. Да. ГЕРБ няма избор, защото иначе ще намаляват резултатите и те ще изчезнат. Ако искат да се запазят, трябва да вървят по линията на истината и да кажат какво се е случвало и защо се е случвало, което наистина е много трудно. Вие бяхте по някакъв начин лицето на ГЕРБ по отношение на
на света, на международната общност. Да. Кога се усети влиянието на Кремъл, на Путин, на Москва? Защото аз съм в това студио говорил с Цветан Цветанов и го попитах направо дали неговото отстраняване не е по някакъв начин наказание, хайде така да кажем, за евроатлантизма му. И винаги съм припомнял за това, че той каза да, ще изгоним заради Скрипал дипломати, на другия ден Борисов каза, о не, той е емоционален. Винаги съм го усещала това влияние, откакто заех позицията председател на Комисия по външна политика от 2015-та. Защото моята основна задача в първия ми мандат между 2015 и 2017, когато Росен Плевнелиев беше президент, а Борисов беше премиер, беше да обяснявам защо двамата имат различни позиции. На кого да обяснявате? На всички международни фактори в България. На посланици, на всичките ми срещи, когато съм била. Винаги първият въпрос е бил защо има разлика в позициите. И какво им отговаря? Много трудно беше да се отговори. Винаги съм казвала, че България има своя привързаност и нашия народ има връзка с руския народ. Но това е отговор, който не е задоволителен. Кога усетихте влиянието, за да бъде построен Южен, а след това Турски поток? Защото всъщност, по какъв... Има ли копипейст на руската корупция и българската? Възможно е. Това е труден въпрос. Аз искам да се върна към предишната ви реплика за това дали Цветанов беше отстранен заради това, че държеше истинската евроатлантическа линия. Да, според мен до голяма степен това беше един от проблемите, които той имаше. И откакто него го няма в ГЕРБ, всъщност евроатлантизма стана доста по-фалшив. И това се доказва, например, с това как ГЕРБ инициира Зеленски да говори на първия ден на сесията на Народното събрание. А всъщност ГЕРБ не отиде в Страсбург и не гласува резолюцията на ПАСЕ, която обявява руския режим за терористичен и която осъжда референдумите, които направи Путин. Значи това са противоречия, които няма как да бъдат пропуснати от хората, които се интересуват. Обаче българските медии, или да ги наречем мейнстрим медиите, не го осветяват това. Българските медии дават само това, че България подкрепила резолюцията на ООН. Това е различно. Да, наистина ние имаме последователна позиция. Ние сме в Европейския съюз и в НАТО. Няма как държавата да гласува против, заедно с другите четири държави. Сега да не ги цитираме кои са. Но пък, когато гласуваш в Съвета на Европа, ти гласуваш с името си лично. Така че разликата е това, че в ПАСЕ може да се гласува различно. БСП ще гласува за Русия, но ГЕРБ и Демократична България трябва да гласуват против. Така че има разлика, когато името ти е написано там и срещу него стои за или против. А нашите явно, нашите имам предвид, депутатите, които са имат за евроатлантици, не смеят да натиснат копчето, което е доста... Защо? Защото, точно за това, защото говорих за фалшивия евроатлантизъм. Това е на думи, но не е на действия. Трябваше ли да бъде изгонена посланничката на Русия Митрофанова още в момента, в който говореше за евроатлантическите подлоги за българите? Да. Ако зависеше от моя позиция, мое мнение, аз бих казала да. От тук вече следва държавата дали има смелостта да го направи и дали би разрушила дипломатически отношения. Явно нямаме тази смелост. Защо? Защото все още сме зависими дори от газа. Така няма направи. Го газ. Газпром го няма. Газпром. И както се видя, държавата не се срути. Какво освети 24 февруари, началото на войната? Какво освети за българския политически елит, медиен, икономически, профсъюзен, работодателски? Нали чувате? Точно как... тази несигурност в позициите. Защо го правим? Много труден въпрос. Явно не искаме да бъдем, както се казва, пълноправен член на тези формати, в които решихме. Защо говорите в първо лице множествено число? Не всички българи, не всички медии, не всички бизнеси са зависими от руското влияние. Защото това е общата картина, която се усеща в държавата навън. Когато говориш навън с някого,
те имат това усещане за нашата, мога да кажа, несъстоятелност в позициите, които заемаме. Много това е проблем. Тъжно. Много, да, е тъжно. Много е неприятно. Но е факт. Искате ли без да, да казвате имена, да дадете един пример? Кога, говорейки за последно с представител на, както се казва, нашите евроатлантически партньори, са ви го казали в очите, гледайки ви? Сега не мога да кажа точно кога. Може би са минали 2-3 години вече, но от тези 2-3 години нещата са се влошили още повече, поне за мен. Както аз го усещам в състоянието на държавата. Вашия коментар за войната в Украйна, позицията на България и по някакъв начин, ние когато се чухме с вас, беше точно в деня след това голямо интервю на френския президент Макрон, който на другия ден беше буквално разнищен от негативни коментари по повод на неговата реплика, че ако Франция, ако Русия употреби тактическо ядрено оръжие, то Франция няма да отговори със същото. Та, коментар... За мен е обмислен отговор на Макрон, защото и европейските сили, и американците имат нужда да държат отворен поне един канал за комуникация с Путин. Какъвто и сатрап да е Путин, той трябва по някакъв начин да бъде комуникиран, въпреки всички заплахи, които... И точно затова ние бихме могли да предотвратим такива заплахи, ако имаме някаква възможност за информация, която идва от него към Европа. Така, говорите, че, за Макрон. Да, така че Макрон не случайно казва това. Реакциите, естествено, че ще бъдат такива. Негативни. Но евроатлантическата линия знае защо Макрон е казал точно това. Като говорите за евроатлантическата линия, ГЕРБ, която, партията ГЕРБ, която беше поддържана толкова много и от Меркел, и изобщо европейските лидери, затваряше ли се очите към това, което прави Борисов? Аз мисля, към корупцията, към... Да, разбирам въпроса. Мисля, че европейските лидери, политическите лидери, прехвърлиха тази отговорност на брюкселските чиновници. Оттам брюкселския език не се разбира от всеки. Имам предвид докладите и всичко останало. И възможностите за интерпретация на тези доклади в България са много големи. Тоест, то пише едно, но всъщност ние комуникираме с обществото друго. Аз няма да забравя как националните медии излезаха с анонса. Мониторинга, механизма за сътрудничество и проверка приключи. Това не е вярно. Той само все въпрос за Темида. Еми, разбира се. Още не е приключи. Като говорим за Темида, забелязвате ли изключителната, включително и днес, политическа активност, буквално политическа активност на главния прокурор Гешев? Да. Как си го обяснявате това? Като някакъв пиар и като някаква сламка, която се подава към Борисов, който се опитва с всички сили да направи правителство. И по този начин да се каже и да се отговори, ето, дори главният прокурор казва, че имаме нужда от съдебна реформа, но вие, лошите, не искате с мен да се съберете, за да можем ние да осъществим тази реформа. Нека да не забравяме и проекта на Конституция, който беше внесен от ГЕРБ в 2020, мисля. Качеството не беше добро. Да, в една нощ, когато много оплашени от протестите, Борисов каза, ето, даваме нова конституция. Така че ако не си бях тръгнала в този момент, нямаше кой да ме накара да подпиша този проект на конституция. Щях да си тръгна в друг момент. Кога напуснахте? 15 юли 2020. Позицията на Радев? За кое? Ами, Радев 2.0 след 24 февруари. Хайде за десния електорат, който е гневен и разочарован от това, че една част от него даваше подкрепа на десния електорат на Радев, но мнозина са учудени. Вие виждате какво с това започнахме, какво говори той за декларацията на колегите си и на всички тези държави, които дават старото си съветско оръжие, че били какво беше недълновидни, некомпетентни и така нататък. Това той го играе. Той не смята, че са некомпетентни и недълновидни, камо ли да им го каже в очите на място, където са заедно. Това е въпрос на вътрешна употреба, неговата политика.
не е за пред света, тя е за пред България, в отгледна точка дори и на така асимилацията и на партия като БСП. Той смятам, че има намерение да все пак по някакъв начин да влезе в политиката, като си търси нишата. Затова ли е пусна пробния балон Янев? Предполагам, въпреки че се твърди, че нямат връзка, но това е почти невъзможно. И сега, за да влезем в утрешния ден, си мислех, че гласовете на Янев биха изиграли роля за избор на председател на парламента. Какво очаквате? Важно. Хайде, вие сте така обиграна в... Нищо особено не очаквам. Това, което е важно да се каже, е, че процедурните правила, които утре ще приемат в пленарна зала, точно как ще се избере председател, ще имат значение за това по какъв начин ще се гласува. Тоест, тъй като имаме 4 кандидати за председател, там нататък вече става по-важно да се напишат по какъв, да се гласува по какъв начин ще се избере точно, дали с един глас разлика, примерно, между двамата, които са събрали най-много гласове, дали с 121 депутати, дали с обикновено мнозинство. Това не се знае как ще стане утре. Утре ще го гласуват в зала. Това ще бъде ли тест? За това ще дали, бъде тест. Дали би могло да има правителство и изобщо управление, защото чакат е такъв куп от закони, които трябва да бъдат приети, за да дойде един куп. Не съм оптимист нито за законите, които са свързани с плана за възстановяване и устойчивост, нито с бюджета. За мен е нонсенс да се гласува бюджет на служебен кабинет. Оттам ще следват много актуализации, много промени в следващи мандати, защото според мен ще има скоро предсрочни избори. Колко и... скоро? Много скоро. Колкото позволява Конституцията срока да бъде удължаван. И според мен няма да има правителство сега. А какво ще се промени на едни нови избори? Изобщо тези мантри, че изборите не променят нищо, че има тежка зима. Въпреки, изборите променят, както виждаме, има такъв народ, ги няма. За съжаление, Възраждане ще качи резултата, което е неприятно отново като заключение. Продължаваме промяната, може би ще запази, ГЕРБ може би ще намали. И затова Борисов в момента се опитва да демонстрира максимално много опитите си да създаде кабинет, защото колкото и хората да са зависими и да гласуват за ГЕРБ, все пак има една периферия, която ще отиде на други места. Така че мисля, че времето е необходимо, за да се мине през това, ако може да се нарече пречистване, и оттам вече да се започне по-лесно. Но пък и Продължаваме промяната, трябва да си научат уроците от това, което сгрешиха. Кои са те? И ако гледаме моята сфера, е, че външната политика не се дава на никой друг, освен на управлението. Смисъл? Смисъл, министър, който не беше техен. А, да, в такъв смисъл. Това са важни неща, които няма как да се пропускат. Има много други неща. Лошото е, че Продължаваме промяната не е дясна партия. Тук ми идва мисълта, че Христо Иванов скоро каза, че трябва да се обединяваме в голям десен политически субект. Чакам да чуя кои ще бъдат вътре. А вие, защото Продължаваме промяната не е десен субект. Общо взето на всички политици, които гостуват в това студио, питам унгарския и истанбулския модел за обединение на прогресивните десни сили, към които по някакъв начин принадлежи републиканци за България. Да. Възможен ли е? Или трябва още много вода да изтече, за да се стигне до там? Според мен още е рано за това. Ще видим какво ще стане. И тук проблема е, че в България комуникацията между политиците е на твърде личностно ниво. Докато ние не стигнем до работното ниво, за което говорихме в началото, няма да постигнем никакви резултати. Тоест, вие очаквате да не бъде съставено правителство, да има скоро избори, да не бъдат... Забелязахте ли? Завършваме. Днес Борисов дори каза нещо, което е шокиращо. Ще помоля депутатите да гласуват на ГЕРБ, да гласуват това, таз годишният бюджет да бъде валиден и за идната година или нещо такова. Той, възможно ли е да не знае, че дори да няма нов бюджет, се изпълнява стария до приемането на новия? Не, там е много на добре знае, не се знае точно какво е имал предвид и как сме го разбрали, което е част от таланта. Нали? Да. Има талант. Какъв е най-големия му недостатък и най-големия талант на Борисов? А за таланта казах вече възможностите да лавираш и да бъдеш приеман позитивно от публиката.
Това е... Не съм виждала друг политик, който му се получава. А негатива не мога да кажа. Хубаво е, че не мога да кажа. Явно не го познавам достатъчно.